Спокойни сте вече с теста. Добре. Събедете ли сте, аз после ще ги взема от вас. Така, остават някакви въпроса по организацията на курса. Първото нещо, което ме интересува е, лекциите в момента са описани от 5 до 9 вечерта. Съответно, аз както ви казах, от 5 часа няма да стане, изключено е. Най-рано, което може да се вясне в университета е 6:30, обаче това зависи много от трафика, съответно по-добре да остане 7. Щом е 7 часа, въпросът е дали да остане до 9 или да го увеличим до 10. Искам да ви кажа, че лекциите ми първия месец поне, тъй като водя един курс в Телерик, нямам възможност да идвам повече от веднъж седмично тук, ще бъдат само един ден, ще бъде сряда. Съответно, 2 часа не са много достатъчно за началото. Ако искате, може да почнем така с 2 часа и после да направим по 2 пъти седмично, пак още един ден с 2 часа. Или в другия вариант е да удължим този един ден, да го направим до 10 часа. Така, искам да видя ръце за кое да оставаме до 10. Еми, искрено съжалявам за останалите, които си мислят, че ще останем до 9. Така, оставаме до 10 часа. Ноември месец, все пак аз приключвам другия курс. Ако е нужно, ще направим да има и още една лекция, защото материала е доста и не съм абсолютно сигурен, че можем да го свършим с по една лекция. Затова ще говоря после и с факултета да видим дали ще има проблем да не настъпим някой, ако вземем за още един ден някоя зала. Така, другото, сряда устроява ли ви? Всеки, който го устроява, да дигне ръка. Перфектно, значи няма да го сменяме този ден. Много хубав, по средата на седмицата, вече сте изтезнели, готови сте да се напивате за петък. Перфектно, е, съгласен съм. Така. И хубаво, значи минахме входния тест. Да продължаваме нататък. Нещо, за което трябва да си говорим в този курс е какво е сигурност. Обаче повечето хора изключително много бъркат сигурността с стабилността. И не, сигурността очевидно е... как става? Лявото. Така, много ключалки, много неща. На практика сигурността представлява едно чувство. Вие се чувствате у вас сигурни, защото сте заключили вратата. Не е така. Повечето хора поне така си мислят. Само дето сутринта, като се събудите, като осъзнаете, че някой ви е обрал, докато вие сте спали, изведнъж това чувство на сигурност изчезва от вас. Докато някои други хора пък казват, да, сигурността е много важно нещо, аз приемам в моята кола, се чувствам изключително сигурен, защото тя не се поврежда и така нататък. Ама като ви блъснат, това изобщо няма нищо общо с сигурността на вашата кола. Защото хората се объркват, че сигурността е тази кола да е наистина винаги работеща, което не е вярно. И така, значи, какво съм направил тук? Затрил съм, един слайд без да искам. Така, какво е сигурност? Така. След като установихме какво е сигурност и какво не е сигурност, отгоре, да премахнем някои основни заблуди, които имаме с сигурността. Някои хора казват, аз като сложа 10 ключалки на вратата, оная картинка преди малко, тая врата ще бъде изключително сигурна. Обаче, да кажем, че вратата е била от дърво, никога не сме обработвали тая врата и след 10 години това дърво вече не става за нищо и това, че имаме 10 ключалки от едната страна, не означава, че аз като шибна един крак на тая врата и тя няма падне. Това означава, че вие, ако не подновявате сигурността си, вие оставате вън ръба в един момент от времето, някой ще влезе у вас. И сега, курсът верно е за мрежова сигурност. Обаче, много от нещата, които са направени за мрежовата сигурност, на практика ще разберете още следващата лекция, че са направени още от римско време. Което означава, че те тогава интернет не са имали и са мислили по малко по-различен начин.
И тази сигурност, която ние придобиваме в момента, това чувство на сигурност, се надявам до края на курса да изчезне от всички вас. Или най-малкото вече, като влезете в една стая, да гледате за някакви други неща. Не за къде да седна, къде е столчето, къде е бара, къде е бирата ми и така нататък. Така, сигурността като верига. Пак ще подходя към вратата. Едно от нещата с вратите, както казахме, те могат, материалите могат да отслабнат с времето. Обаче имате една друга ситуация. На мен лично ми се случи това нещо. Отивам на вилата на родителите ми и се оказа, че те са сменили една от ключалките. И към добре, вадя шперцовете и решавам, че си отворя вратата. Кой знае колко трудно ще е. Отнеми половин-един час, но не бях отворил още вратата. След което малко се изнервиха приятелите ми и казаха, добре, ти не можеш да я дигнеш тази врата. И аз викам, да. Щопа да не мога да я дигна и ще надигна, ще извадим от панта, ще излезе. Обаче в този момент се замислям, бе, аз съм направил тази врата, аз знам, че там има ограничител, няма да излезе тази врата. Обаче си оказвам, че баща ми сменил тази врата. И надигам аз вратата и това става в ръцете ми. И какво се получава? Аз колкото и да съм затворил от едната страна да е заключено, аз като надигнах тази врата и я изкарах цялата, се оказа, че тя вече не е чак толкова сигурна. След което се оказа, че следващата врата за нея също няма ключ, обаче пък нея с шперцовете също веднага отвори не повече от 5 секунди. При което се получи, първата врата се счупи, втората врата много бързо и едно след друго нещата падат. И се оказва, че едното, ако ви е много слабо, после отивате ни, ако кажем, че сме сложили много, много силна врата, примера в началото, баща ми беше заключил вратата с верига, с катинар и отделно на ключалката. Две заключвания на тая врата. И в същия момент те падат много, много бързо, едно след друго. Едното, като падне, ти се амбицираш даже да падне и другото. Аз вече бях сигурен, че ще си тръгвам от тая вила, защото явно нямам ключове за да вляза, но се оказа, че все пак е възможно, особено като се амбицирах, като дигнах вратата. И така, т.е. вие някои неща, ако ги направите достатъчно сложни в началото, може да защитите до някъде системата си, обаче ако разчитате на първоначалното заключване на първоначалната врата и после имате по-слаби ключалки по пътя, това само ще ви навреди и на практика по никакъв начин не осигурявате сигурен достъп. Ако някой успява да счупи сложното нещо, лесните нататък ще бъдат много-много лесни, 5 секунди. Така, мислех си да ви покажа как се отключва една врата, една ключалка, но тъй като не съм много добър локпикър, тази година ми беше за първ път наистина да отида на локпикинг локшоп, реших, че няма нужда да ви губя един час от времето, за да видите как не мога да се справя, но трябва да забележите ми, примерно потърсете в YouTube как се отварят ключалки. И това за вас е първото домашно от този курс. Това, което искам да ми изпратите, са линкове на или човек, който отключва брава в момента, или линкове на човек, който обяснява как се отключва брава, или третото е линкове за това как работи една брава вътре в себе си. То брава не, и грешно се изразих, патрон ме интересува, защото бравата е в общи линии без значение, сложната част е в патрона и там е интересното нещо. Искам наистина да отделите 5 минути там, да потърсите в YouTube ли ще бъде, в Википедия ли ще бъде, да разгледате как това нещо работи. И защо го казвам това? Защото бях на една конференция преди 4 години, която се казваше Hacking at Random тогава. Тази година отново се повтори същата конференция, казваше се Open Hack Make обаче. И тия хора там показват, има едни локпикъри, дето показват точно как се отключват брави. И по принцип нетворк екипа отива и казва, да, аз ще заключа всичките свичове за тая част от кемпа, защото това беше на палатки, ще ги заключа в една химическа туалетна, за да съм сигурен, че никой няма да влезе вътре и да си сложи кабел сам. Да, обаче аз мога да ви кажа, че 10 минути след като направиха лекцията за локпикинга, първото ми нещо беше да отида до нашата туалетничка и да отключа катинатчето, за да си вкараме кабела, докато чакаме нетворк хората до нашата палатка.
Това нещо, като минате и тия хора, дето могат да отключват, е много странно. Не? Заключва си всичко, катинари, глупости, и като го видиш той как само за 2 секунди или 3 секунди отваря всяка една ключалка, аз за толкова не мога да се сетя в кой джоб са ми ключовете. Показаха само едно тулче, което е на фенерче, такова тъничко. Това фенерче е толкова дълго с една игла. Вкарваш, натискаш бутона и завърташ. Вкарваш, натискаш бутона и завърташ всяка една ключалка, която пробваха пред нас. Искам да ви кажа, че има един друг мит, който е свързан с ключалките за коли, не? Че те са ушки много, много по-сигурни, на практика са в пъти по-лесни за отваряне. И един друг мит, който е много тъп, това, че не, ключалките, не, тези хора, които имат шперцове от тях си, или тези хора, които се занимават с локпикинг, или ключарите, ще до това ще ви отключат вратата и ще ви обират. На практика, хората, дето ви обират, изобщо не се занимават с такъв тип отключване. Те имат чук и се кач. И да, буквално на мен пак лично ми се случи преди 2 месеца да ми разбият колата и това, което направиха, не, толкова лесно се отваря, няма и 7 секунди се отваря тази врата с шперцовете. Тия хора са фанали един чук, дън, и тази ключалката паднала вътре. Тя колко да издържи. Буквално така се отварят врати. Така, ти имаш въпрос? Дали трябва да се отключват ключалките или да се отварят вратите, ми, това е много странна ситуация. Примерно в някои държави на практика хората не си заключват къщите, защото не, ако къщата ти се намира примерно на 70-80 км от твоя град, това да кажем не е голям проблем, ако има асфалт там. Обаче ако няма асфалт там и е зима, най-вероятно 70 км ще бъдат напълно невъзможно за стигане до съответната къща. И ако отидеш малко, след като си изгубиш примерно 5-6 часа, за да стигнеш до тая къща, отидеш и разбереш, че са ти счупили прозореца и разбили са ти вратата, ти не можеш да затвориш вратата или прозореца, се оказва много по-неприятно за хората, които живеят там. И това е изцяло личен избор, дали ще оставиш вратата си изцяло отключена или ще заключиш. Сега в София очевидно по-добре е малко да заключва, не? Поне мъничко, защото има и разни други хора. Не? Така, това ако сме го изчистили, само да видя въпрос има ли в IRC. Така, няма. Ако има въпроси, някой да ми пише ника в IRC, защото иначе няма да разбера с толкова много чат. Така. Последното нещо, което е от този слайд е разликата между секретна и публична информация, която това нещо изобщо не го различават. Значи, маняк се как го обясняваш това нещо, на мен много не ми харесва, затова ще подходя по съвсем друг начин. Секретна информация е нещо, което вие искате да скриете от всеки един друг обикновено, или да споделите с изключително малко количество хора. Тази информация, не, вие казвате, аз ще пазя в тайна. Не, тайната е великото нещо. Само, че тази секретна информация, не, ако я споделите с един човек, вече не е секретна със сигурност. Защото другия човек не можете да се гарантирате, че той няма да го каже на никой. Не. Всички сте гледали филми за шпиони и така нататък, инжектират ги глупости. Същото ще се случи за вас, но вие просто можете да кажете, аз мога да избягам. Сигурност, като секретна информация, не, да кажете, че една информация винаги ще бъде 100% сигурна и секретна, не, никой друг няма да я знае освен вас, няма, е най-простото обяснение. Докато публичната информация може да бъде нещо, което ние пазим в тайна до някъде, след което го споделяме, примерно, както е в нашия случай, Фейсбук, блогове, напишем на стената на тоалетната. Това е публична информация, която никой не може по някакъв начин да ограничи, защото веднъж, особено като го напишете на стената в тоалетната, гарантирам ви, че няма кой да го заличи. Мързи ги хората, не чистят така нататък. Това ще остане публично достъпно. Обаче, има и едно друго важно нещо. Вие като напишете нещо в интернет, не, докато стената на тоалетната в един момент от времето просто ще ремонтира тоалетната и това ще изчезне, в интернет нещата някакси не изчезват. Не, имат това странно качество да
остават там за много-много дълги години напред. И проблема с това е, че вие веднъж като напишете нещо, примерно в един блог, Google ще мине, ще отвори, ще архивира тази информация за сърчовете си. Ще минат още 5-10 търсачки и те ще архивират тази информация. После има едни други ботове, дето обхождат търсачките и взимат тази информация. И това нещо се архивира едно, на две, на три. На практика аз в момента мога да видя сайтове, които аз съм, върху които аз съм работил от преди 10 години, а от преди 7 или 8 години тези фирми даже не съществуват. Това много трудно изчезва тази информация, просто защото тази информация дава достатъчно знание на хората, които използват тази информация. Съответно, публичната информация много трудно изчезва. И когато една секретна информация изведнъж стане публична, мога да ви дам пример с сайтове като WikiLeaks, като нещата, които Едуард Сноудън разкрива. Тези неща веднъж като излязат в интернет, много често се случва, нали, някой да получи някаква призовка, това онова и да се опитат да свалят тая информация. Тая информация изведнъж, вместо на, в момента в който го направят, то докато се оплаче и изведнъж тая информация се копира на още 100 места. И от тия 100 места на още по 100. И тая информация от тук нататък даже много неприятно е било за това, дето се опитал да свали информацията от интернет, защото вместо да направи точно това, е направил обратното, като е разпространил по такъв масов начин, че вече тая информация по никакъв начин не може да се свали. Не? Ако тази информация към момента е била само на един сайт, тази информация вече е на толкова много сайтове, че е физически невъзможно да свалите абсолютно всичко от интернет. Това нещо е доказвало многократно, защото щатите най-добре показват на всички ни как се опитват да направят цензура за някакви такива неща. Дори братята китайци не успяват по някой път да изкарат част от информацията от интернет и да я махнат. Въпреки че имайте преди, те имат 8 милиона човека, които се занимават само с филтриране на трафик. Човека! Но те казват, че това е едно малко село, така че не е проблем. Така, секунда. Кога имаме нужда от сигурност и как точно да сме сигурни? Аз лично, ако искам, сега ще извадя ключа за колата, ако искаме този ключ да е сигурен, какво мога да направя с него? Тук е много, много добре казано за машината, че тя не трябва да има свързаност. Обаче аз ако искам просто да съм сигурен, че никой не може да вземе този ключ от мене, какво мога да направя? Аз мога да взема и да го зазидам на 6 метра бетон от всяка една страна. Той ще бъде изключително сигурен този ключ. Не, включително и моя милост няма да може да го вземе. Не, има един проблем с това нещо. Когато изключите една машина от мрежата, тази машина става много трудно достъпна. Както този ключ би станал изключително трудно достъпен за използване, 6 метра бетон ми ще ми отнеме известно време да кътя, нали? И ще го изкътя. Само това, за да мога да се кача сутринта да отида на работа след 2 дни, няма да е много удачно. Поради тази причина се установила една доказана практика. Хората никога не работят за да са сигурни. Хората работят за да им е удобно. Аз никога няма да всяка вечер да слагам моя ключ в 6 метра бетон и да се надявам, че никой няма да го открадне. Това ще бъде малко глупаво. Защото аз искам всяка сутрин пък да мога да се кача на колата и да се тръгна. Колкото повече сигурност сложите, толкова повече хората ще се борят срещу нея. Като например, човека, дето ще слага ключа, ще сложи една тръбичка, така че като завърти 6 метра по някакъв странен начин бетон, ключа да падне от тръбичката. Само и само, за да му е лесно, и хем ще може лесно да го слага, хем ще лесно ще може да го вади, и единствено той ще знае с багера как точно трябва да завърти този куп, за да може да си извади ключа. Същото важи и за абсолютно всяка една машина в мрежата. Тоест, мрежата е много хубаво нещо, обаче в същия момент тя носи много несигурности. Не? Защото вече може да го направим така, ако нямаме врата на тази стая, никой не може да влезе, никой не може да ни заплаши с нещо, съответно аз няма да мога да ви говоря и ще бъде много хубаво. Не? Обаче, ако аз имам тая врата, ако искам да филтрирам хората, ще я сложа там две по-яки момчета или повече, за да съм сигурен, че тук няма да влязат други по-яки момчета, не да ме набият, защото съм говорил глупости. Затова хората обикновено измислят някакви начини да заобиколят проблема с нямането на врата.
трябва да сложим врата и това е нещо, което вие наричате сигурност, аз наричам някаква илюзия. Така, винаги трябва да има някакъв баланс, за да сте сигурни, нали? Все пак би било хубаво да имаме вратата, да можем да я заключваме, примерно, както тук има ключалка, и да се надяваме, че отвънка никой няма да има ключ, за да влезе. Като изключим хората, нали, които идват с шпецовете и другите, които идват с чука. Така че ограничили сме го, обаче забележете какво ограничение сме направили. Виждате ли това баланс? Ограничили сме го до един момент, в който ние можем да се съберем тук, да оставим някакви други хора отвън и една друга група хора, които със сигурност могат да отворят, независимо на какво сме направили ние, също отвън, но за малко, да ги забавим. И друго важно нещо с сигурността, което е много весело, е когато сложите изключително много голяма сигурност, може да намалите сигурността до такава степен, че да я няма. И най-готиният пример е как вие казвате на хората как си измислят хубави пароли. Има се там някакви критерии, за които ще си говорим по-нататък, но вие измисляте някакъв сложен начин за генериране на пароли. И този сложен начин се оказва изключително сложен дори за хората, които са си измислили паролата, да я запомнят. И какво правят хората? Взимат паролата, взимат едно химикалче, едно листче и почват да пишат. И след това обаче това листче познаете къде се намира. Под клавиатурата, отдолу на същия този компютър. И вие имате толкова дълга парола, изключително сложна по абсолютно всички правила. Кракването на тази парола ще отнеме сумата и време, ще се измъчите и в крайна сметка ще се окаже, че чистачката като мина, като бутна клавиатурата, може да се логне и да направи абсолютно всичко, което се пожелава. А да ни казваме и за по-фапатните ситуации, в които се използват на постиц, направо залепена на монитора, защото къде ще търся аз тук под клавиатурата, нали? Това е абсолютно безмислица. Това паролата да ви е в шкафчето отдолу и така нататък. И колкото повече вие се борите да направите една система сигурна, толкова повече хората ще се опитват да играят срещу нея. И абсолютно съм сигурен, че всеки един от вас го е забелязал това нещо. Аз сега ще ви разкажа една друга ситуация. Хората обичат да пушат. Не е така. Доста хора обичат да пушат. И обичат да излизат от офиса, да пушат навънка. Съответно, повечето офиси вече имат някакви системи, я с код, я с карта, да отвориш вратата и да излезеш. И когато излизат код, те излизат на групички. Въпреки че всеки един трябва да си въведе кода или да си сложи картата, първият отваря вратата и я задържа за жената след себе си, за приятеля си след себе си, за колегата и така нататък, и я задържа, за да излязат 10 човека. През което време, само аз седя отвънка и гледам, аз съм за навътре, те не ме познават и си му пускат. Абсолютно без никакъв проблем. Това никой няма да го забележи по никакъв начин и просто ще се напусне и аз ще вляза вътре без код, без карта. Може би просто трябва да изглеждам мушким горе-долу познат или да имам някаква основателна причина, която аз да изтъкна, че трябва да вляза вътре, като например имам поръчена пица. Така. Рисковете в сигурността, трябва да имате предвид какво точно се случва около вас. И освен това, трябва да имате едно единствено правило, което да смята, че абсолютно всеки, с който си говорите, дори приятелката, майка ви и така нататък, всички ви мислят лошото. Никой не ви мисли доброто. Този курс е за да разберете колко лошо ви мислят хората. Най-интересните неща в тази насока обикновено са грешките, които допускаме без изобщо да се усещаме. Всеки е мислил най-доброто за да направите дадена система. И аз много харесвам един пример, който един мой колега направи. Имаме атака към наш сървър и основната идея на човека е да намали атаката към сървъра и добавя firewall rule, който firewall rule вместо да... Той намаля малко атаката, обаче в същия момент и отваря една цяла врата, за да може всеки под, който имаме филтриран по принцип на нашия сървър, да може да се достъпи на просто на всеки 5 пакета. На всеки 5 пакет ще влиза един и ще влиза без никакви проблеми. Много добра атака се получава след това. Ако някой се беше усетил през това време, язък, че бяхме пускали файлове изобщо на тия машини. Грешките стават от такова. Ти си мислил най-доброто нещо. Пак админът е казал, измислете най-сложната дълга парола.
и всички са забравили и са си я записали на листчето. Това по никакъв начин не води до сигурност, виждате ли? Това само ви помага да сгрешите с всички юзери. Много често грешките се повтарят по много тъпи начини. На практика, когато вие направите едно нещо, нека да не сте вие. Окей. Когато една грешка се е случила, да кажем 60-те години, вие решавате, че тази грешка няма да се повтори, примерно. И след това, наше време, хората казват, да, ние знаем как работят нещата, обаче не са дочели в историята на съответната технология и имплементират на ново нещо. Да кажем, че говорим за криптиране и тъй като криптирането е изключително старо, преизмислянето на всеки нов начините, които са за криптиране не са много, но преизмислянето на имплементациите на практика води до еднакви грешки, защото хората, които са мислили новата имплементация, не са дочели абсолютно всички книги и възможности за имплементация на съответните типове алгоритми. Това нещо се повтаря с годините много пъти. Няма нужда да ви давам повече примери, мисля, за допускане на еднакви грешки. Другото интересно нещо е, че хората... Един интересен въпрос. Колко от вас знаят какъв софтуер рънва на телефоните? Тук, които имат телефони, сигурно всички имат телефони, колко от вас знаят какъв софтуер рънва? Колко процеса, всеки един от тия процеси какво прави? Има ли някой, който знае това нещо? Защото аз не знам. И аз съм изключително притеснен от този факт. Проблема е, че ние хората разработваме толкова много... Ти знаеш ли? Добре. Дори на това има софтуер, за който ти не знаеш, но като стигнем до мобилните, ако ни даде възможност, в зависимост от теста ви, ще ви говоря и за това. Така. Та значи, хората разработват супер много софтуер с цел да си улесним живота. И примерът тук обикновено не е с софтуер, а обикновено е с кола. Значи колите, когато са ги измислили, са били една рама, 4 гуми и двигател. В общи линии имало няколко зъбни колела или ремъци и това нещо е работало. Сега обаче, ако си купите кола тази година, ви гарантирам, че в нея ще има минимум 6-7 компютъра. От които компютри идея си нямате кой какво прави, какъв софтуер има на него и на практика се получава нещо много тъпо. Ето на мен като ми разбиха колата, ми откраднаха един от компютрите за запалване на колата. И се оказа, че не само това е за запалване, ами и за отключване, и се оказа, че моят волан е заключен и аз вече от една много хубава и скъпа кола имам една много хубава и голяма тухла. Тази тухла върши работа нула, защото аз не мога да си отключа волана. Като викнахме път на помощ, се чуих човека как да качим колата, защото беше леко наляво завила. И на практика тази тухла се оказа, че мога да им преместя с кран. И аз съм... И аз си имам кола, толкова много пари платих за нея и... Не. Ето е тая мъничка платка, вече ми каза, че вече нямам кола. Съответно, се оказа, че нито един от нас не разбира ежедневните неща, които ние използваме. Което е много голям проблем, защото вие не разбирате колата си, окей, не ще дойде някой, ще ви оправи, окей. Обаче телефона ви, който работи нон-стоп, който прави разни странни неща и ще разберете на курса, че ви следи разни по-лоши неща. На практика, вие ако не разбирате това, вие просто давате информация за вас навсякъде. И факт е, че това нещо няма да се улесни, поради простата причина, че ние правим още абстракции между нас и това, което правим, което ползваме. Като например, аз лично в момента, като си купя някакъв сок, натурален сок, идея си нямам как я направя. Със сигурност там може би има плодове, но всичко останало, което са пъхнали вътре, няма нищо общо с това, ако аз си фана същия този плод и го изцедя и направя сок. Абсолютно нищо общо. Тия абстракции, които правим от физическото, което сме можели да достъпим, да видим, да разберем, до това, което е да ни е по-лесно да направим сока, да направим истински сок, да го филтрираме и така нататък, се пренасят изцяло и в техническия ни живот и ежедневието, което имаме.
На практика ние нямаме компютър, който да знаем как му работи хардуера, нямаме компютър, който да знаем абсолютно целият му софтуер как работи, и това почва да пречи изключително много на хората, които разбират. За хората, които не разбират, това са удобства, които им решават изключително много проблеми, и те просто ходят с затворени очи и раздават пари наляво надясно, без да ги видят. Те просто не знаят какво се случва. Така, последното нещо, което е като риск, е това, че информацията за абсолютно всички тези проблеми е публично достъпна. И аз тук бях пропуснал нещо много важно да спомена — security to obscurity. Значи има един такъв термин, много странен, obscurity. Идеята е да имате сигурност чрез това, че отсреща не знае. Примера е с тази врата. Маскираме вратата отвънка с тапети, така че да изглежда все едно тук е стена. Това е много просто, не е така. Съответно, всички, които минават покрай на вратата, ще си мисля, че това е стена, и докато вие не отворите, няма да влязат в стаята. Не е така. И аз съм сигурен, че следващото клипче, което ще пусна, е много познато на всички ви, но което показва точно security to obscurity. Значи човека вкара жената зад вратата и я затваря. Като идеята тук, нали, е да затворим жената и тя да не се върне обратно. Докато жената просто не каже: ти колко искаш от мене, нали? И умира от другата страна. Вижте, това описва 100% security to obscurity. Отигла до конец. Няма нужда да обяснявам повече. Това по никакъв начин не работи. Не, колкото и да лъжат хората, че работи, тип хората от Microsoft, да кажем, тези хора със сигурност, тяхната сигурност е security to obscurity, защото те просто казват: на мен ми е сигурен софтуера, защото просто никой не знае какво има вътре. До момента, в който някой просто не стане да погледне какво има вътре, и опа! И това на тях ми се случва малко по-често, отколкото на всички останали. Така, връщаме се на рисковете. И сега тук повечето хора казват, базирано на security to obscurity методологията, да я наречем така, казват, че това, че някой може да види съответно вашия начин на работа, ще направи вашата система по-несигурна. Примерът обикновено, който дават, е с ключалките. Ако някой вземе един патрон и го среже по дължина, ще види точно какво се случва в патрона, ще разбере как работи домашното ви, и на практика ще може да го отвори по-лесно. Факт, това помага. Обаче, в същия момент, всеки, който го среже, ще види как работи това нещо и ще може да помисли как да направи по-добре сигурността на този детайл, така че да е сигурен, че тази ключалка няма да може да се отвори лесно. Или, примерно, точно с ключалката в момента, просто хората предлагат вместо едни пинове да има от тук, да имаме 6 различни вида пина, и да стане много трудно за който и да е човек с ръце и шпецове да го отваря това нещо. Чука го решават по друг начин, просто слагат по-яки материали. Обаче, ако говорим за сложност, просто гледат да го направят по-сложен. Няма как да го направиш по-сложен, ако не знаеш как в момента работи. И това изцяло важи и за хардуер, и за софтуер. Съответно, говорим за вратата и говорим за това, което работи на вашите телефони. И повечето хора казват: абе, то наистина не е много добре да раздаваме тази информация, обаче в момента, в който я раздадат тази информация и всички обмислят какво точно ще се случи, ако направим това, ако направим онова, как това нещо може да бъде счупено по-лесно, то тогава повече хора могат да кажат: това е така, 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 така и така може да се счупи. Съответно, всички тези, които са казали така може да се счупи, да помислят и за всеки един от тия аспекти на счупването, как да бъде предотвратено това нещо, така че да сте сигурни, че тази ключалка вече стане много по-сигурна. И това наистина е факт, че ако искате да имате сигурност, сигурността трябва да бъде един отворен процес. Тоест,
Не, казахме, че е процес, казахме, че постоянно трябва да променяте нещо и в същия момент трябва да ви бъде този процес, да давате цялата информация, която имате, за да може другите да ви дадат възможно най-много информация за какво точно може вие да направите вашата система по-сигурна. И на практика информацията за абсолютно всички атаки е публично достъпна, поради простата причина, че както беше това с вратата, дето ме амбицира да влязе по-навътре, се оказва, че всеки един, който направи някаква атака и успее да щупи нещо, иска да покаже на абсолютно всички други, че го може. Съответно, тези неща стават вече доста по-интересни, тъй като в интернет, ако говорим за 60-те години, не е имало интернет, не е било толкова лесно да прехвърлите една информация от един град до друг град, по-малки са били комюнитита, които са си говорили за съответните проблеми. Обаче, сега ако си говорим за интернет, нещата стават много весели. Аз искам да кажа, че съм щупил примерно кърнела на Linux, отивам на два мейлинг листа, където знам, че има примерно 10-20 хиляди човека, казвам го на тях, те веднага го споделят на някакви други хора, тестват го, чупят си и те кърнелите и изведнъж всички разбират, че аз съм успял да щупя кърнела. И аз съм изключително доволен от това, че всички знаят, че аз вече мога да чупя кърнели. Точно това се получава. Много хора работят в полето на сигурността, единствено за да си запишат името на етая дупка, на оная дупка и така нататък. На тях им се плаща по принцип, за да проверяват сигурността на други, но основният им кеф от цялата тая работа е да си запишат името тук. Това е много голямо нещо за повечето хора в сигурността. Така, много правилно е казано на слайда. Сега, колко от вас знаят какво е хакер? Никой не знае какво е хакер. Наистина ли? Много малко. Хаквар. Добре. Кракери, знаете ли какво са? Гледам кой не си е плащал софтуера. Така, нека да ги изчистим малко термините. Първо, всичките техничари, които са измислили взората на компютрите, са измислили новите технологии тогава, са били инженери. Съответно, всички компютри едно време са работили единствено и само за инженери. На практика всички телефонни системи в началото, които са измислени, са били измислени пак само от инженери и са работили основно за инженери. Тия хора, които са работили на крайните точки, пак е трябвало да разбират доста неща, за да могат да разберат технологията. Тези хора, докато са измислили технологията в университетите, са си казали ми, ние ще се наричаме хакери. И няма да се наричаме хакери, защото отиваме и крадем на някой нещо. А ще се наричаме хакери, защото знаем много повече от всички останали. Ние измисляме тия неща. И то термин е тръгнал от MIT и от Бартли и тия хора много са се кефили тогава да се наричат хакери и всеки път, когато измислят ново нещо, като например да вържат джичката от тук е там и това да работи 10 пъти по-бързо цялото им нещо, това за тях е било хак. Да използваш знанията си повече по нестандартен начин, това нещо се нарича хак. И хакери са хората, които имат много знания и използват всяко едно такова знание, което имат, за да направят нещо нестандартно. И да, тези хакери обикновено са много любопитни хора. Те обичат да тестват неща, да изгарят крушки, да тестват, да видят дали компютъра ще запали така, дали ако го полея с вода всичко ще работи, ами ако сложа едно малко нейлонче само на тая част и го полея пак с много вода, дали ще продължи да работи. Това ще бъде един много готин хак, не само ли това на малко нейлонче да има върху лаптопа и винаги когато го залея с кафе то да работи. Някакви такива неща, това са хакове, които хората измислят. Дали ще бъдат хардуерни, дали ще бъдат софтуерни хакове, няма абсолютно никакво значение. Важното е, че сме го измислили и че е много яко за нас и да го споделим с всички останали отново. Отворена култура. Всеки е искал да споделя. И така, продължаваме нататък. Освен хакерите, има едно нещо, което се нарича кракер. Кракер обаче има двойно значение. Доколкото хакерите в момента в медиите навсякъде казват, тия са най-лошите хора, те отиват, обират банки, отиват, крадат банкомати, глупости, няма нищо общо. Истинският термин за хакер е човек, дето измисля нещо. И аз затова съм хакман, защото много хрумнало ми е какво да направя с едно зипче, за да си взема паролата на майка ми, дето си е забравила преди известно време, за да мога да я отворя документите.
изключително доволен от тогава насам. Кракерите, от друга страна, са хората, които обикновено се занимават да вземат своите знания и да ги приложат, обаче за лош начин. Пример, един хакер ще види, че имате дупка на вашата машина, ще се логне, ще разгледа и ще ви прати един имейл, имаш проблем с системата си, ето е тук, трябва да го правиш това, и ще си излезе и ще се приключи. Даже някои хакери ще кажат в имейла, аз затворих дупката, като сложих това, апдейтнах ти този софтуер. Да знаеш, просто приятен ден, чао. Направих го за кеф, просто проверявах. Беше ми много приятно, извинявай на някакво нещо и се приключих. Хакерите от друга страна открият дупка, няма да ви пишат имейл, изобщо няма да ви кажат за тази дупка, ще гледат да се възползват тази дупка по абсолютно всякакъв възможен начин. Освен това, те ще се възползват не само от тази дупка, те ще гледат да се възползват от абсолютно всички ресурси след това, като влязат на вашата машина. Примерно ще ползват вашата машина за други атаки, ще ползват вашата машина за сторидж и разни такива. За сторидж е много интересно, повечето хора не осъзнават какво означава да шернеш 2 мегабайта или 3 мегабайта в интернет. Аз сега представете 2 или 3 мегабайта по 200 или 300 хиляди машини. Знаете ли колко мегабайта са това вече? Аз вече имам вахти готиния сторидж, на който мога да работя. И този сторидж може да колектва информация за много неща и на мен той ми е напълно безплатен. Ако аз хакна всичките ви машини, измисля си хака и го направя това нещо. Обаче като съм кракер, аз няма само да го измисля и да го направя и да го тествам няколко пъти. Кракера ще го деплойна върху 200 000 машини и след това 200 000 машини, да кажем, че всеки има по 5 мегабита интернет. За толкова си е платил вкъщи 5 мегабита интернет. И в един момент от времето, един кракер, някой го ядосва и главният кракер казва, мен ком е тук, аз имам 200 000 машини. Аз ще пусна по 1 мегабайт информация от всяка една от тях към е този горкичка, дето ме ядосва. Естествено, не само той, ами и целият му доставчик ще падне от всичкия този трафик. Очевидно, това вече става проблем. И кракерите са точно такива. Тези на кракер има и още едно значение. Хора, които могат да чупят механизми за лайсенсинг на софтуер. И това означава да си вземете Windows и да не е Windows, че да кажем на Windows-а, искате да си вземете някаква програмка, без значение, no-name програма. Тая програма обаче изисква license key. И кракера си вика, license key. Не, това не ме интересува. Отваря кода на програмата, вижда къде е чека за license-а, премахва чека за license-а, стартира програмата отново и вече няма нужда от license key и програмата работи. Това също са кракери. Те чупят основно софтуерни лайсенс системи. Което искам да ви кажа, че с една книжка вие ще станете много добри кракери. Не е толкова сложно. Така, фликърите са хора, които са на изчезване. Това е хора, които чупят телефонни системи. Едно време имаше и много странни неща, като например в щатите, ако искаш да звъниш на някъде на пейфона и на тия дето са будките, телефоните, имаш един много странен хак, при който можеш да запишеш звука от падащите стотинки вътре в касичката на телефона и като дигнеш слушалката, да плейнеш звука и да кажеш, аз ще говоря преди половин час. Без никакъв проблем. Това е хак, който използват фрикарите, за да не плащат телефона. И това беше много дълги години, някакви такива неща, да и примерно фрикарите успяха да намерят начин как да изчистят примерно фонокарта, така че тя да има вместо 50 импулса и 50 позвания, да има 500. Или така, някакви странни неща. И последните, които са изключително некадърни, маняк се ги нарича кидиоти, скрипт-киди са хора, които решават, че ще намерят в интернет един експлойт за съответното нещо. Експлойт е програма, с която може да щупите някакъв друг софтуер и този експлойт да го използват директно на готов, без да разбират как се пише този експлойт, без да разбират технологията, която той чупи, без да разбират какво точно ще направи този експлойт след като се изпълни. Те просто виждат финалния резултат, да влязат на машината и да изпълнят една команда. Тези са най-досадните и най-тъпи хора, които може да има в интернет, защото те нищо не разбират и изведнъж идва един такъв. Тук е казва, аз мога да вляза примерно в АБВ. Аз мога да си открадна паролата на Фейсбука на еди кой си. Обаче, в момента в който Фейсбук примерно казват, о, това е много тъп
метод на авторизация, ние ще го променим, като сложим плюс едно, една двойка е тук. И това кидиопче ще каже, ама аз вече нищо не мога да направя. И човека, който е написал на практика експлойта, ще каже, а, те са добавили една двойка, аз ще си го оправя и ще се вляза. Не, разликата между двамата. Единият разбира наистина какво се случва там, разбира какво работи на тия машини, докато скрипките просто ползват нещо на готово и се правят на големите мъже и жени и така нататък. Много сме добри. Повечето атаки, които се случват в интернет, на практика са атаки от скрипките. И е супер досадно, защото давам ви един пример, което е нещо в България. Брат ми си пуснал вкъщи Counter-Strike сервер да играем Counter-Strike с приятели. Всичко много хубаво, обаче някакъв се връзва на нашия Counter-Strike сервер и казва, ние го банваме няколко пъти, той казва, щом аз не мога да играя с вас, значи и вие няма играете с никой. И почва да флуди нас. Обаче ни флуди по някакъв безразсъдно тъп начин. При което, сега тук въпросът е, кой има повече в интернет. И едно момче, дето си е на локалната мрежа на доставчика, който може да пусне примерно 100 мегабита, и аз, който мога да пусна 4 гигабита към доставчика. И другия вариант е, дали аз да направя 4 гигабита към доставчика му и да видя какво точно той прави и да платя 10 пакета и да му забия машината. В този момент очевидно няма да събарям цял доставчик заради някакво лапе. Машината долу и си продължаваме нататък. Скрипт-кидитата решават, че веднага могат да... Те са деца повечето или някои непораснали деца, които решават, че могат да си позволят много, когато имат съответния тул. Това, че аз имам голям гайчен ключ, не означава, че аз мога да го вдигна. Е много важното нещо за скрипт-кидитата. Абсолютно да си го представим. Сега е тия White Black Hat. Тъй като има проблем с хакерите, медиите всички казват, че всички лоши хора са хакери и така нататък, хакнаха еди коя си банка, на практика кракнаха банката, кракнаха еди коя система, но те казват хакнаха и така нататък. В филда на сигурността просто решиха да ги разцепят на две тези неща, като имате White Hat хакери, които те се занимават с точно това, да влязат на машината, да видят какъв проблем, да ви репортнат този проблем, по някакъв начин да ви кажат, че това е проблем за вас и е хубаво да си го оправите. Докато Black Hat хакерите са на практика кракерите, тези хора, които ще използват абсолютно всички технологии, които са на тяхно разположение, за да направят нещо лошо с тях. Освен това, се появиха и тези странни етични хакери. Етичните хакери са нещо, което ти трябва да вземеш, примерно, един тест за това нещо, да кажеш, че си етичен хакер, което очевидно не работи. Всеки може да вземе етичния тест, който е от стотина въпроса, и да обясни какво точно е хакване, какво е кракване и така нататък, и накрая да каже, аз съм етичен хакер, а в същия момент да отида до банките, да сложа едно USB на правилното място и да видим какво точно ще бъде етичното от цялото това нещо. Тъй, че този термин е малко размит. Престъпниците са си престъпници. Те не само като Black Hat хората опитват да се възползват от от технологиите, които имат, те просто се опитват да бенефитнат максимално от това нещо. Като, например, всеки от вас е получавал спам, хората, които изпращат спам, са престъпници. Факт. Това не може да бъде оспорвано. Те използват винаги чужди ресурси. Те не използват собствени ресурси. Винаги чужди. Имат една или две собствени машини и всичко, от което излиза спама, е компютъра на баба ви, дето са го хакнали, секретарката, дето просто отворила съответното писмо и така нататък. Те ползват такива неща. Кидиотите, да, скрипт-кидитата. Някои въпроси да има до тук? Всичко е толкова разбираемо, добре. Така. Колко от вас смятат, че ЕГН-то им е изключително сложно за намиране в интернет? Това много ме радва. Колко от вас смятат, че личните ви данни са защитени в интернет? Добре, тук нямам кой знае какво да ви обяснявам. Единственото нещо, което ще ви кажа, всеки собственик на фирма, специално в България, има копие от личната си карта, снимка на личната си карта, предната страничка, в търговския регистър. И е много весело, защото това е
Изцяло публична информация е единственото нещо, което ви защитава от тази информация да не бъде взимана с някаква машинка, е една капча. Само, че искам да ви кажа, че в Търново, сега като бях миналата събота на конференцията, дойде едно момче и ни обясни как събират на нашите така добри народни представители оставка. Цялата информация за всяка една фирма, която те имат, ами просто едно тулче, събират информацията, виждат капчата, давате на една фирма в Индия, тя им прочита капчата, връща им я и продължават нататък. Разбирате ли? Това е единия вариант. Индия, Китай, има такива фирми, чиято единствена работа е да гледат едни хора, едни картинки и да напишат какво пише на картинката. Това е лесният начин за решаване на капча. Има други хора, които решават, че няма да плащат на индийци и китайци за това нещо и решават, че им е по-евтино да използват CPU Power, за да направят абсолютно същото нещо. Съответно пишат софтуер за прочитане на капча. Искам да ви кажа, че капчата, дето е на търговския регистър, отнема на някой от вас, ще му отнеме не повече от 2 часа, да си напише Image Recognition Software, който да фаща точно тия цифри букви и да ги разпознава и да ги чете с точност от порядъка на 92-3%. Което е достатъчно. Просто ще рефрешнете няколко пъти и изведнъж вече ще имате информацията. Оказва се, че личните данни изключително лесно се крадат. Не само това, ами на практика личните данни и в момента са едно много важно нещо за да направиш престъпление. Престъпниците не очевидно знаят това нещо и много често измислят много готини начини да използват чужди лични данни за, примерно, взимане на кредит. Колко са 50 000 лева днеска на нечий друг гръб? Освен това, решават да си купуват разни неща на нечий друг гръб. И най-веселото, което е за мен е как един човек взима личните данни на някой починал, примерно 50 или 100 години, но това е валидно ЕГН, валиден паспорт, така нататък. И с тези данни успява да направи цяла фирма, във фирмата да вземе заеми от банки, да закупи някакви земи и така нататък, и да направи голям бизнес от цялата работа и в същия момент никъде да го няма този човек. Никъде да не съществува. Това нещо е изключително лесно да се постигне. И нямаме за цел в този курс това да го обясняваме, но наистина много готино и лесно се получава. Личните данни, които са свързани с електронното банкиране за вас. Ами, не знам колко от вас се сещат, обаче ако питате майка си или баща си и те случайно ви кажат каква е паролата им, кода, нето е цифрата, нето трябва да въведат за банкирането им, ако имат такова, ще забележите колко прости числа са и колко добре са свързани те с личната карта на човека или неговите роднини. Няма да цитирам хора, но очевидно знам, че това е много лесно. Аз ако познавам някои от моите приятели, аз със сигурност мога да им кракна паролите в рамките на един ден максимум, и то без много да мисля, без софтуер. Аз тук просто си измисля няколко неща, които знам, че харесват, и изведнъж знам паролите им и ще вляза на съответните места. С по-възрастните хора това е изключително голям проблем, защото там, особено, знаете, дебитни карти, те приемат само 4 цифри и така нататък. Някои вече приемат до 8, обаче това обикновено е 4 цифрения код по 2. Така че това не е сигурно. Личните финанси изобщо не са ви сигурни. От гледна точка на крипто, някой ще каже сега, ама ние имаме SSL, ние се логваме с някакви универсални подписи, глупости. Кой ви е издал тия подписи, искам да попитам аз? Тая фирма, доколко вие вярвате, а тая фирма от кого си е взела сертификата? И аз искам да ви кажа, че всички сертификати за мен лично, които са на VeriSign и така нататък. Всичко, което е SSL инфраструктурата за последните 2 години е well-known факт, че NSA и там Mi6 и който там друг трябва от тия разузнавателни агенции, те имат root сертификатите на абсолютно всички подписващи. Съответно, те могат да си направят същия като вашия сертификат и да се логнат във вашето банкиране и да бъде все едно сте вие. И никой няма да разбере даже. Даже администраторите ще си мислят, той само си разгледал нещо и си е излязал за 5 минути много бързо. Другото нещо е,
какво точно се цели от една атака. Виждате, че не, обясних ви за спама, обаче една атака може да бъде за спам. Обясних ви за нулото трафик, който може да пристигне на вашата машина. По принцип има едно друго нещо. Вие може да използвате само CPU ресурса на една машина, за да правите нещо определено. Не, колко от вас са запознати с Seti at Home? Лошо. Колко от вас са запознати с биткоин? Но това е много. Значи, всички останали, биткоин е една валута, чиято генерация се случва базирано на много сметки, които се правят от компютър. И прекарването на определено количество време в сметки ви генерира един биткоин. И сега, вие ако имате един-два компютъра вкъщи, не можете да генерирате супер много биткоин. Обаче, ако имате 200 000 компютъра, изведнъж може да генерирате на всеки един по 10% от процесорното време да използвате, вие може да генерирате адски много биткоинс. И на практика печелите, защото един биткоин в момента е към $160. И би било много приятно. Искам да ви кажа, че има много, много приятни атаки в тази насока. Отваряте един сайт, изведнъж процесора ви скача, почва да работи адски много. И вие се чуете какво става, не, силно флаша, нещо зарежда, не, и всички, както знаем, ще рестартираме браузъра и отваряме абсолютно същия сайт. И пак се дига CPU-то. И решаваме, сега не ми се занимава и отивам да си гледам филма или нещо друго и оставяме компютъра. В този момент компютъра ви постоянно върти, върти, смята, смята, смята и след едно известно време, като сметне биткоина, ви го праща на съответния човек, да е owner на този софтуер. Това е много, много приятна атака, която забелязахме тема преди година и нещо. Другото – спама. Повечето хора се чудят не, от какво печелят спамарите. Веднъж да кликнете на един спам, само да кликнете, генерира около $10 за това спама, което изобщо не е малко. И дори $1 да му генерирате, ако вие сте 1%, обаче 1% от 1 милион, не, нещата стават съвсем различни. В нашия интернет нямаме 1 милион, имаме милиарди кликащи хора. И тия хора кликат на линкове и отиват и си купуват Viagra, и отиват и си купуват Cialis и там не знам си какви други глупости, и отиват и си купуват enlargement, не, трябва да ми е голям, не, не го разбирам, не, очевидно не го разбирам, но тия хора все още искат да им е толкова голям. Така ли не разбраха, че той е толкова местенцето, ето трябва да влезе, не, къде ще излезе той? Не мога да разбера, това нещо не е, трябва да е голям. Това е мнението на спамарите или поне това, което аз виждам в моята пощенска кутия. Също от другото нещо, което аз виждам не, от това е, не, извода е, че на мен ми е изключително малък, очевидно, и затова аз трябва да получавам много често такива писма. Предполагам, на много от вас е малък, но ми е изключително любопитно добре жените, какво правят в тази ситуация тогава. Добре, за сториджа ви обясних. Сториджа е хубаво нещо, винаги е хубаво да имаш къде да сторваш файлове и това да бъде не и на място, което не е при тебе. И последното нещо, просто да ви навредя, да, онова момче, дето искаше да ме влуди мене, дето аз му забих машината, не, няма проблем. Това са неща, които се целят от среща. Така, защо мен? Не, всички питат това. Накрая като дойде тая атака, на нас последната седмица ни се струпаха малко повече в офиса и идва един от партньорите ми и вика, добре, защо нас? И викам, като хостваш половин милион сайта, е нормално и се някой да сгарва в тия половин милион хора. Че може би и повече вече, не знам. И винаги, като имаш толкова голямо количество, се някой ще реши. И тук въпросът е, защото може. Защото някой е намерил на скрипт-киди, намерил някакъв експлойт, тия им викат Zero Day Exploit, нали днеска е излязъл, той въпреки, че го ползва една година вече. Днеска просто е решил да го публикува и да каже, е това е, аз го направих това нещо. И съответно, след като го направя, е това е тук, изведнъж се оказва, че освен него, 1 милион хора вече казват, аз мога да вляза и тук. И влизат, и влизат, и влизат навсякъде, само да докажат, че могат. И в една такава ситуация, тук идва нещо, което винаги ми се случва в мрежова сигурност, да дойде някой студент и да каже, аз се скарах с гаджето. И трябва ми нали, да видя
Не, влез ти, не, няма нужда аз да влизам. Влез ти в почтата в АБВ и ми прочети почтата да видя, не, да и напиша нещо, не знам си какво. Това е глупост. Не, скрипките се раждат и такива неща. Защото хората решават, че много е важно в момента и на живот и смърт е ние да хакнем АБВ. Ние да влезем вътре, да направим нещо, ние да по някакъв начин да им кракнем софтуера, че да виждаме на другите нещо. И след като премина и този ден на отчаяние и наистина влезем, видим всичко, сеща, аз мога да видя на учителката ми, на майка ми, на пети от петия етаж и така нататък, всичките почти. И що не отида да почна да си правят базици с тях. Е, това вече е прочност да става гаврана. Другото нещо е, в момента, освен че е бързо да хакнеш някой, защото можеш лесно да си намериш експлойта, на практика е евтино. Защото едно време, за да направиш някакъв по-сложен експлойт, първото нещо беше да посетиш един такъв курс, който ги нямаше, да прочетеш 5-10 книги, които в България също ги нямаше, и накрая да измислиш някакъв начин с всичко ти с тези знания да направиш нещо. Само е това нещо на твоята машина, не, в моя случай на един правят 16, това нещо отнеш примерно 2 дни, за да си свърши работа, за да мога да направя нещо. И след това, като скочих изведнъж на 486, това стана много евтино. Вместо да чакам 2 дни, нали, да го пусна на компютъра, да отида на училище, да се върна, да отида на кино, да се върна и така нататък. На практика аз вече мога в рамките на 10-15 секунди да пусна атаката, да се компилира каквото трябва, да се види и това нещо да работи. И другото, което е, това е достатъчен 1 милион, на практика е много по-малка цифрата. Този слайд май трябваше да го апдейтна. Достатъчно са 100 000 или даже 10 000 понякога. 10 000 машини са толкова мощни в момента, защото повечето хора имаме по-хубав интернет и изведнъж, не, ако някой като вас има гигабит в, като мене има гигабит в къщи и му хакнат мрежата, една от тия 10 000 машини вече има гигабит. Ами ако, да кажем, хванем 5% от тия 10 000, които имат гигабит в къщи, какво означава това, че аз имам толкова много трафик, че мога да съборя почти всеки интернет доставчик в света. Е, от тия по-малките. И който ми каже нещо, аз мога просто да кажа, няма. Е, затова, на практика, защото може, е първото нещо, за да събереш 10 000. И като събереш 10 000, аз мога да правя вече каквото си искам. Е, аз мога да съборя един сайт и да го събарям всеки ден и да им пратя, примерно, един ден да им го събарям от седмицата, той един ден да им изпрати един имейл да им кажа, аз ще ви събарям сайта абсолютно всеки ден, докато вие не ми преведете на тая сметка и толкова пари. Това е защото може, стана изведнъж, защото мога да ви изнудвам, защото мога да ви спра услугата, защото мога да направя нещо, което няма да работи повече и да ви се сипя изцяло. Колко от вас са запознати с един сайт, тук има в София, който е за записване, регистрация на деца в детските градини? Този сайт по принцип би трябвало, не, да бъде нещо, което да хендълва горе-долу 2 милиона човека, не, от тях да кажем, че 1 милион са хората, които ще искат да се логнат веднъж, за да се регистрират детето, трябва да ги издържа при натварване. И тия хора, като не тестват за натварване, се оказва, че самите хора при опита си да се логнат на този сайт, го затварят завинаги. И това е в момента, в който се дигне, защото току-що са оправили инфраструктурата и те се усещат всички. Това е абсолютно същото, това е атака. И накрая тия хора, които са правили сайта, казват, но ние бяхме атакувани. Ай, колко много бяхте атакувани? Вие просто не можете да си хендълнете на това момента. Не, няма нищо общо с атака. Това е някакви странни такива неща. Другото е, защото много ми се иска да вляза и там. Много ми се иска, може да има и причина финансова, нещо да имам изгода от цялата работа. А другата причина е, знаете, към мен много ме кефи е този софтуер, дето го наричат Java. И аз този софтуер, защото много ме кефи, аз си наведя една дувка, защото всички много ги кефи явно, и ще се направя така, че да мога да вляза на всяка една Java отдолу и да минам на софтуер, ще бъде супер яко. За мен това изглежда много красиво решение, много добро ще бъде, аз ще бъда много щастлив от цялата работа, защото ще съм направил нещо красиво с софтуер, който е много красив. И всички ще бъдат щастливи от това нещо, като им кажа какво съм направил. Еми това е, защото много ми се иска да го направя.
И е факт, че ми се е случвало наистина да искам да счупя нещо и съм го чупил е така за кеф. Е, не, щото, сега тук има много причини защо някои ще го атакуват. Не, едната е, не, ако сте много интересни хора, а другата е, ако нещо много ви се сърдят. А третата е, не, която е много странна, не повечето хора не я разбират, ами защото просто някой сте попаднали в рейнджа на някакъв бот, дето е трябвало да хаква. Сега, никой от вас не е запознат със сигурност с едно изследване, което направиха миналата година на целия интернет. Абсолютно всички пингабъл IP-та са били проверени за какви софтуери работят на тях, какви портове имат отворени и така нататък. И се откриват, енумерират се на такива appliance, като например wireless router, че принтери в интернет, дето се виждат и така нататък. От тия всичките девайси се оказва, че примерно едно 30% от тия девайси са hackable с експлойти, които съществуват в момента. Съответно някой black hat или cracker може съвсем спокойно да хване един експлойт и да каже, аз не е този експлойт, му даваме и този рейндж от IP-та и ако вашия компютър се пада в този рейндж, на практика имате проблем. И сега 2008 година, когато вържиш един Windows XP в мрежата, отнемаше горе-долу 10-15 минути, за да бъде то Windows XP кракнат. По него време в България интернета не беше чак толкова добър, че за тия 10-15 минути да си сигурен, че всеки един Windows, който е пуснат в мрежата, ще може да си дръпне от интернет апдейта за последната версия. Тоест, преди още да се е апдейтнал, някой вече го е апдейтнал. Това нещо на практика се случва даже вече по-често. Толкова много сканери има в интернет пуснати постоянно, защото се печели от хакнати машини. И има смисъл от цялата работа. Дори аз си правя експерименти от време на време, да видя какво има наоколо в моите мрежи и освен моите мрежи, около мен е което е. Просто да видя. С моите си тулчета да проверя наоколо какво има. И го правим просто е така за кеф, не? Да видим да поема. И ако се попадне вашия сервер, вашия компютър там, еми, съжалявам, не, аз то автоматично ще го рутне, не, ще го хакне и така нататък. Автоматично ще влезе вътре и ще ми влезе в списъка и ще бъде поредната машина, на която аз имам достъп. Не, което е много тъпо, но е факт от живота. И друго, което трябва да знаете, не, както казах, вие не знаете какво дънва на вашия телефон, най-вероятно не знаете какво дънва на вашата кола, в много случаи изобщо не знаете как дънва самата кола. И има един друг трик, колко от вас знаят каква е оная кутия, където са си я сложили под телевизора, за да гледат телевизия. Ами на тая кутия на практика дънва операционна система. Ами дали вътре има камера, която ви гледа? Дали има термометър, който измерва каква е температурата във вашата стая? Дали има датчик за светочувствителност, да гледа дали сте си светнали лампата или не. Ами те тия неща не изглеждат не колко, кой знае колко интересни, ама аз само от това, че знам, че не сте си светвали лампата една седмица, знам, че една седмица не сте си били у вас. И тези девайси са видими в интернет, което е много тъпото нещо. Аз съм си правил експеримента и с VivaTel, и с Megalan MTL нещата им и не са толкова сложни. Не, може да влезеш и толкова много компютърчета, дето можеш да достъпиш. Това не е удачно. И тия компютърчета, ако имат някакви такива девайсчета, не, колко от вас са чували за хака на Samsung телевизорите за видеокамерата? Купувате си много хубав телевизор, давате 3-4 бона за телевизор и този телевизор има камерка, чиято идея на камерка е да можеш да правите Skype call с баба си. Което е много готино. И пускаш телевизора, натискаш бутончето, вдъгнал си отзаде LAN кабела, всичко работи, набираш бабата, няма проблем, затваряш обаче и след това аз ви гледам как се сложите голи така и го размятате долу. Не е удачно, нали? Не е удачно. И така, защо? Може да продължаваме така доста дълго време, няма да ви губя времето. Така, само да видим за въпроси. Няма въпроси. Продължаваме нататък. Ега. Сега.
Това, което е най-годният ред, е нещо, което даже в момента в щатите доста обсъждат, защото при тях на някои места искат вече да махнат пистовите, защото много се цепят там, без да искат. Аз без да исках го застрелях 10 пъти в гърба, без да исках, то така стана, изплъзна ми се пистолета от ръката и 10 пъти точно, и в главата примерно. Няма значение, аз съм, не знам как стана, то е магия, то човек 10 пъти не може да го учиш в главата, тя също се клатва наляво надясно. На практика и това, че притежаваш пистолет, по никакъв начин не означава, че трябва да го използваш. Това, че аз притежавам някакъв тул, по никакъв начин не означава, че трябва да ви го дам на вас, за да можете вие да го използвате. Или ако по някакъв начин ви го дам или го покажа, не означава, че вие трябва да веднага да го намерите откъде съм го намерил аз, или кой го е написал и да го молите за него. Означава, че вие трябва да внимателно помислите за какъв е смисъл от този тул. Пистолета може да се използва да убиете някой. Обаче пистолета може да се използва и примерно да си отворите път на някъде. Или пък да се спасите в гората от нещо, което ви атакува. Така че той има и полезни цели. Колкото и странно да звучи, пистолета има много полезни цели понякога. Обаче, съответно, аз ако отида и застрелям 10 деца в от някакво училище, със сигурност няма да бъде полезно. Те какво са ми направили тия деца? С какво са ме заплашили? Така че, на практика, вие нямате проблем с инструментите, но проблема е, че инструментите са явни навсякъде. И някои казват, най-добре е да скрием инструментите, за да не може да се случва съответното нещо. И ако се върнем към циганката с оградата, това, че вие ще скриете инструмента от някого, не приема ще го скрием. Ще го скрием от скрипкидитата. Ама този човек, дето е направил пистолета, примерно, очевидно знае как се прави пистолет, нали така? И какво ще направим? От него как ще скрием пистолета? Като му го вземем от ръцете, ми той ще отиде и се направи нов. Ще му вземе и това. И ми него пак ще направи нов и така, то ще отиде на друго място, ще го направи там. И все ще има една ситуация, в която няма да му го взема. При софтуер е абсолютно също. Някой да ми каже, че нямам тул, това, че нямам този тул, аз ако имам знанието за този тул, как се прави, по никакъв начин няма да ме възпре да го напиша на ново. Някой ще ми каже, не може да го пише повече на си. Ще го напиша на PHP, да те кажем. Колкото и тъпо да звучи, аз абсолютно същия тул ще си го направя на PHP. Ако трябва, ако знам наистина какво правя, ще го направя на каквото ми трябва. Хората казват, няма ти ядем мета. Ще го направя от дърво, ще го направя умно и ще може да го използвам от дърво. Хората казват, ми от дърво няма ти ядем. Ще го направя от пластмаса, ще го напечатам на 3D принтер, ще мина през летището и ще застрелям за това, че ми казваш, че не мога да го ползвам нито с метал, нито с дърво. Еми, факт. Просто хората измислят други начини да имплементират абсолютно същия тул. Това, че нямаш лопата, не означава, че с химикал не можеш да копаеш. Така че, доказано е, особено в затворите, колко гениални могат да бъдат хората и колко интересни могат да бъдат подходите към прости проблеми. И почти всички неща, които са прости като сложни като проблеми, хората, които имат различно виждане, тия хакери, които наистина мислят по различен начин, под различен подхода към цялото това нещо, което правят, те просто взимат всеки един тул и този тул могат да го преобърнат така, че да им върши работата, която те искат. И давам ви един пример сега с един пожарогасител, да кажем. Пожарогасителя всички знаем за какво се използва, знаем кое е доброто му предназначение. Да, обаче пожарогасителя, ако го пусна в вентилацията на една по-голяма сграда, така го изпразня целия, всички ще излязат от тази сграда. Ще бъдем супер неприятно за всички, които усетят ефекта от пожарогасителя. Той е за добро направен, обаче в същия момент не е толкова полезен в някаква ситуация. И ако се върнем към гайчния ключ, аз мога да имам един по-голям гайчен ключ, този гайчен ключ да го използвам за гайка 32, няма никакъв проблем. Обаче в същия момент, този същия гайчен ключ, аз мога да офана и да пречукам някой много силно и здраво, защото ще бъде и толкова е така гайчен ключ. Хубаво мога да бия с него. Така че, вие можете да ползвате гайчен ключ точно по предназначение, той да работи за вас както си трябва и някой да ви обвини, че този гайчен ключ не може, вие сте го ползвали да прибиете някой.
Ако има кръв по него, е възможно. Обаче, ако вие сте си монтьори и си го ползвате само по предназначение, това, че ще ви вземат гайчения ключ, ще означава, че вие тия гайки няма как ги да ги махате. Нали? Гайки и болтове, какво станат? Ами толкова голямо ми нямаме вече гайчен ключ, защото държавата ни забрани да използваме гайчен ключ 32 и нагоре. И какво става с всички неща, камиони, дето използват тия големи гайки и болтове? Ами ще ги режем. Няма друго решение, ще ги режем и ще си купуваме нови. Да, но аз мога да ползвам гайките и болтовете, защото те са бая тежички. Мога да ги фана, да ги фърлям по вас и всяка една гайка, като ви оцели, да ви вкара в болница. И така, виждате как абсолютно всяко едно нещо, което по принцип е много добро. Не използваме го да захванем там две неща. Аз мога да го обърна срещу вас и то по такъв неприятен начин, че не, ще стане много гадно. Не, всички сме виждали примера с турбичката и на главата. Не, турбичката в принцип е много хубаво нещо. Не, аз без нея няма да нося супер много дини и глупости на плодове от магазина. Аз ще трябва да нося по едно, по две. Обаче в същия момент някой може да ми сложи тази турбичка на главата и аз се задуша. Така че всеки един тул има лош начин да се използва. Това не означава, че всички ги ползват по лошия начин. И това означава, че вие ако бъдете възприени да използвате тия тулове, за да може да си вършите работата, вас ви пребават максимално, защото вие трябва да си измислите на ново тула, да си свършите работата, да изтриете тула и следващия път, като отидете някъде, пак същото нещо. Колко от вас са гледали филма Хакери? Едно. Той е изключително странен, този филм, на тия, които не сте го гледали. Може да го свалите да го гледате, но там имаше едни хора, дето хакваха разни неща. Обаче те казват, колко хака имаш, това бърка в джоба и вади 10 дискети. Това са не, хаковете, които той има. Това е знанието му, което той има. Той може да има това знание да го направи, обаче сега защо всеки път трябва да направи 10 дискети знания? Той може да го направи, да го запише и да го използва. Ако ги няма тия тулове, той не може да ви каже дали ще може да влезе там или там. Той просто може да каже, ами аз знам как ще стане, обаче трябва да почакаш един месец, нали, да си напиша отново всичко, което ми трябва, за да го направя това. Другото, което е, тия тулове обикновено се използват не само за атака, а се използват и за да проверите дали сте вълнабъл на тази атака или дали в момента ви атакува. Съответно, вие ако не можете да видите дали в момента сте атакувани, откъде ще разберете дали наистина някой е влязал на вашата машина или не? Не. Давам обикновено примера с това, че на вашата машина, ако идва DOS трафик, не, някакъв трафик, който единствената му работа е да ви спре сервиса, вие как ще го разграничите този трафик от истински трафик? Тоест, как ще разберете дали наистина, примерно, този сайт не е отишъл на първата страница на CNN и точно заради това има милиони хора, които искат да отворят тази страница, или просто в момента някой се опитва да ви събори услугата. Това нещо има тул. Този тул може да се използва едновременно и за анализ на трафик и съответно да граби пароли и така нататък, но може да се използва и за да разберете кое от двете е тази атака, за да знаете какво да направите. И сега аз ако не мога да използвам тула, единственото нещо, което мога да направя е да дръпна кабела и да ходя пия едно кафе, защото друго не ми остане. Аз нямам тул, с който да мога да разбера на кабела какво има. Така. Последното нещо, което май ще ви занимавам е как точно да си говорим за сигурност, когато намерим проблем. Сега, проблемите са ясни. Вие ще намерите нещо, което вие разбирате, намерили сте този проблем, обаче след това идва трик частта. Как ще оставите съобщение? Първо влезе сте на тази машина, как ще оставите съобщение на администратора и той като го види това съобщение, да не ви се сърди. По такъв начин, че да не го обидите. И в някои ситуации, примерно ако сте влезли на уебсървера на fbi.gov, очевидно тия хора ще бъдат сърдити. Независимо какво направите, те ще бъдат сърдити. Така, как да направим така, че това, което ние сме им причинили на тях, защото сме влезли на машината, обаче не сме им счупили машината, просто сме влезли и успели сме да направим разни неща, но искаме да им помогнем на тия хора, те да разберат за този проблем и да направят нещо по въпроса. И тук имат
няколко подхода, като единия е, принципно, веднага да намерите тая атака, за която е ставал въпрос, да я хванете и да я разпространите възможно на най-много места, за да може и тия на NBA Go да видите, о, ние ползваме този софтуер, трябва да апгрейднем веднага. Това е един начин. Обаче, когато го дадете това, вие давате информацията за тая атака на целия свят. И това е много, много неприятна ситуация, защото вие не искате да дадете ни все пак, ако са ви приятели тя в FBI Golf, примерно няма да искате да ги хакнат тях, да им крахнат цялата машина, да разбият абсолютно всичко, което имат. Вие бихте искали да приложите някакъв друг начин. И обикновено тук идва един термин, който се нарича Responsible Disclosure. Този термин е... не точно дефиниран, но по принцип хората казват, че вие ако намерите една атака, ако искате да сте отговорни към хората, които пишат съответния софтуер, отивате и първоначално си говорите само с хората, които са направили съответния софтуер. И давате примерно време 6 месеца или 2 месеца или някакво такова по-нормално време, в което съответния проблем ще може да бъде решен. Обаче, имате от другата страна фирми тип Oracle, Microsoft, на които и Microsoft са пословични с това нещо. Ти им репортваш проблем и 8 години по-късно те се разсетили, че трябва да го правят. 8 години, хора, не, това не е responsible. Какъв е ефектът от това нещо? Той човек, където им е казал, изчаква няколко месеца, видява, че нищо не правят по въпроса и казва, дът, така нататък. И... приятели, заповядайте, това е хакър, който аз ще използвам за Internet Explorer, за интернет, там какво беше сервис, няма значение и така нататък. Другите важни неща са, че това нещо, което вие ще намерите, на практика улеснява повече всички останали, които се занимават в вашата сфера на работа, да довършат, да намерят за този проблем, да знаят за този проблем. И някой казва, да, ма ти даваш този софтуер на лошите. Да, ти го даваш на лошите, обаче лошите по принцип по цял ден търсят дупки някъде. Съответно, те рано или късно ще стигнат, че го намерят този проблем, просто няма да кажат на абсолютно никой. Защото лошите обикновено продават това нещо. Има експлойти, които струват до милиони за Zero Day експлойти. Имам познати, които се занимават изцяло само с това. Ежедневно работа му на човека е да хваща един софтуер днеска и да търси бъгове на софтуер. Като намери някой бъг, да пробва да го експлойтне и като си направи експлойт, да отиде при разни фирми, NSA, MI6 и така нататък, и фирми, и да им предложи, вижте се, аз това мога да го хакна. И аз мога да ви дам хака, който аз съм измислил, вие да си го ползвате както искате. Обаче вие ще ми платите в тази сметчица, е тук 1 милион. Няма проблем. И имам хора, които точно с това се занимават и го правят и са много доволни от живота и с тях като спорим на побира, обикновено въпросът е, добре, аз защо да го давам на целия свят, това е моя хубав експлойт, и да обяснявам за тази атака и да не взема нито една пара от него, когато аз мога да взема много пари от цялото нещо и да не се притеснявам и да се живее живота. И това е, че вие ще улесните само по този начин NSA. От NSA ще отиде при лошите момчета, защото гарантирано те знаят ние какво правят. И се получава така, че вие улеснявате само някой, една малка част от интернет, но улеснявате достатъчно много хора, за да се научат за тази атака и да почнат да създавате проблем. Вместо да го дадете на всички и тези хора, които по принцип няма толкова време постоянно да отделят време на сигурността на една машина, вие трябва да се надявате, че някой ще ви помогне в някакъв начин да се грижите за тази сигурност. На практика, сигурността в интернет е игра на котка и мишка. Том и Джери. И вие сте Том, за съжаление. Съответно, хората, които се опитват да запазят една машина от тези, които се опитват да влязат на нея, са много по-малко и винаги са назад. Винаги мишката успява да намери някакъв по-нов и интересен начин да заобиколи съответната сигурност. Ще издълбая дупка тук, ще издълбая дупка там. И единствено, ако повтори дупката, вие ще може да я шляпнете отгоре и да приключите с мишката. Обаче ще приключите с тая мишка. Не, то не е толкова приятно, както е на Том и Джери, да имаме само една мишка и само един Том.
Обикновено имаме един том, имаме стотици, хиляди мишки, които се опитват да намерят от всякъде някакви дупки. И си го представете как Том се страхува от всички тия мишки и вие сте на негово място. Това е вашата неприятна работа. И точно затова на този курс се надявам накрая, като приключим с курса, хората тук, които сте в тази зала, да наистина да се чувствате малко по-несигурни и да разбирате за какво точно говорим в този курс, защото това е много страшна ситуация, в която се намираме. Няма нищо сигурно. Факт. Така. Сигурни ли сте, че нямате въпроси? Добре, аз за днеска приключвам, това ми е. Следващия път ще се държа до 10 часа и ще ви говоря за криптография. Ако имате някакви въпроси, моля задайте ги във форума, влезте в IRC или ми пишете на имейл, нямам нищо напротив да ви отговаря. Домашните на netsec.biz. Какъв е срока за домашните? Да, срока за домашните е до следващата лекция. Винаги до следващата лекция. Не до края на семестъра, до следващата лекция. Има изключение, когато мен ме няма, но и нямаме лекция, имате тогава по-дълъг срок, очевидно. Какво? До началото на лекцията. Мерси. Този тип атака означава, ние ли да фудняме? Човека, който ми атакува. Какъв тип атака, за какво го бъде? Това е сърва. Там имаш три начин. Един е responsible подхода, при който ти ще отидеш направо към ISP, и ще кажеш, ото това е IP, от вас имам флот към мене, спрете го, защото е това правилният начин. Така, те ако те отъбът, и вече остава другия въпрос, да отидеш при твоя доставчик, да кажеш към моя адрес, от е това IP, има флот към мен, ще го спрете ли. Ако и те нищо не направят, тогава единственият вариант обикновено е ти да направиш нещо. И ти да направиш нещо означава не то, като ако се обере някой и го видиш на едно откраднато колелото и го видиш на улицата, да извадиш на най-тежкото нещо, което имаш, да го шивнеш през главата и вземеш колелото, защото знаеш, че полицията нищо няма да направи по въпроса. И тази ситуация, обикновено това, което аз точно правя, е, като ми дойдат и кажи, аз имаме инструменти. Ако имаш инструментите, отвръщаш, ако не... Ми, не, аз съм опитал обаче всичко преди това. Ага. Важното е да опиташ всичко преди това. Защото то няма смисъл всеки път да правиш. По-добре е да изградиш една приятна, хубава връзка с администраторите от другата страна. Отколкото ти да събориш един цял доставчик, не, супер тъпо е да събориш един цял доставчик, цял град. Накрая ти се обаждат от телефоните, се молят, моля ти се, спираш, защото губим клиенти и всичко. И ти абсолютно го разбираш, обаче ще отишъл и си подходил към него, като човек си го казал, моля ти се, спри атаката към мен, и той не е спрял. Еми, не, винаги го има тази ситуация, неприятно е, но ясно. Има ситуации такива, когато не са разбрани хората. Като почнат да са разбрани пък в началото, тогава изграждаш една много хубава връзка с други хора, които можеш да говориш с тях, да всеки път като имаш проблем да го обсъждаш, те ти помагат и да си помагате взаимно. Според мен интернет е точно да си помагаме взаимно. И аз предлагам да отидем на бира в Торонто, който иска. Може ли се взима на така празна вода? Не. Това беше снимал. А ти имате Twitch чата, гледаш ли го? Какво? Twitch чата не. Само IRC. Twitch чата е прекалено тежък. Аз трябва да пусна и флаш при мен, да го гледам, става, но няма смисъл. На OpenFest.